Здравейте хора, днес ще играем Brawl Stars. Значи, гледам, че са добавили тези новите не новите, стар дропове на играта. И ще играем, ще игра сега ще игра с някакъв бровър, ще ги активирам. Не, то бровър ще цъкам, само като си ги активирам. И ще играем докато не свършат. 14 минути имаме да разцъкаме. Там си вземем и другите наградки и ще цъкаме Brawl Stars. Така... Добре, бровърите не са толкова зле. Тук само с готин. Така. Мен този бровър много е готин. Много е пич този бровър. Пишете долу в коментарите кой ви е любимия бровър и дали искате, примерно, да ви отварям акаунти и нещо. Малко по-нататък все пак. Да, малко по-нататък. Мале, тази съсипах. Майчапен малко ме засипа. Как играем с това моя приятел, защото той е много добър. Винаги просто като снимам, не съм толкова добър. Някой ден може да играем ранкет, да го дигаме. Ще ли краса, ще видим. Оп, мале, счу. Добре, дед. Бум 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 бум. Ма да си го помислих за Стю там, Елпримото. Майко, гад. Мале, препичен. Първа игра, добре. Стар дропче, ще цикаме докато не свършат. Нова игра. И много по-добър късмет. Това готов, че не мога да хилваш, ама като застанат пред тебе човек, не можеш да удряш. И трябва да ти седиш отпред. Тук тези сопчета, къде са? Ще ги изпапкаме. Майко. То ще го изям, брат ми. Така, изявахме го. Остават още... Оставаме да ги биеме. Мале, те ме изяваха мене. Това бро просто е мега добър. Няма какво да се направи. Мега добър. Какво? Ама и той нашия бровър е много добър. Генгстър. Ето така всеки случай. Дет. Мале, нашия много ги скери, дет. Ето да излезем да си знам. Ето няколко дена, докато игра Brawl Stars, брат, само супер е. Не може да ли се пада нещо супер. Митик! Хора, дреболия човек. Чакай ще взема нещо тук. Аспа от шопа. Пет крейта, момчета и момичета. Тук рандом. Да, човек. Да. Мале, даже ще се сипеме пак. Просто наши ще ги засипа, защото аз това бълър не съм от най-добрите. Ей, такъв грач, ама отблизо това бълър е трагичен. Онзи бровър, ако имаш супер и нали, гаджет, добре. Хивам да наша. Не бе, малък съд съм. Ева бе, Едгара. Малък каква ще пенца, като няма супер. Ела бе, мишка.
Моят най-любим броер е Кроу. Много е добър този броер. Някой вече не гледа като него. И тя ме изкепиха на куче и умрях. Нищо, ще ги задеме, ще ги изпъпкаме, направо ще ги убиеме. Биби, брат, много е дразнеща на куче. Еса. Не, давай. Оставих ги малко. Точно аз ги оставих. Майко, това гледахме с тази дропче. Ако ви харесва много клипчето, лайкнете го задължително и ударете камбанката. Също се абонирайте за моя канал. Ако искате още такива подобни видеа или на други игри, задължително. Ще го изпапкам ли? Добре, ще го изпапкам. Не, тук малко се прецаках. Майко, ама той също се прецака нашето момченце. Майко, някакси точнах този наши Супермен. Така, Пайпър, трябва да се павим задължително от нея. Че има шанс да ни изпапка. Така, да, изкемпера. Какво си мислиш? Ще имате на мен. Така, задължително беше. Цак, тарикат. Добре, не вече сме тарикат в А. Отлично му ми направи тази тарката. 89. Тя с колко е? Тя е с 3, брат. Толкова повече към до нея, толкова повече да става за мен. Мале, той го ядокът бич. Много ми харесва Brawl Stars, брат. Преди една година беше много трагична. Сега, брат, станала пак жива, горе-долу. Колко става дропава, човек? 3, 2, 3 там. Така. Взимаме купички, пълниме това. Нямам 39 джема. Мамка му. Той няма и да взема. Отварям също, сега като дойде новия Brawl Pass, ще ги взимам това, ще спазя всичките това, за да мога да правим анбоксинг. Но мисля след още една-две игри да сме на бровъра, защото не е моя бровър просто. Другия повече не аз па другия. То не е кой. Не съм едва още кой. Тук Крос е добър. Майко, ма едно съм. Моята едно мире. Бат, верно ли ще умра, бе? Той нашия страда. Страда за мене. Така. Не, бе. Да. Не, бе, аз се обърках. Така, кемпи. Аре, бе. Силна. Видяхте на някой. Але, аз бях на едно. И нашия на едно. Мама, аз умрях, защото той има такъв гаджет, който го пази от такива лошотийки. Значи това бровър аз много искам да го взема. Завай. Ти задали.
супер не трябва задължително. Не, бе! Тъмън натиснахме, брат. Толкова ще си изхъби супер. Ние сме само с две, това не ми харесва въобще. И мантата, брат. Такава дразнища. О! Бе, изядохме го, бе. Бе, вече наш има 6, това ми харесва. Да, ще ги спомня. Не, бе, соп! Майко! Тяла майката! Защо, бе, соп нещастен, може да го удриш да ме спасиш, бе? Опа. Извинете се малко за думите, защото малко ме изнерви този мангасар. Аз какво да играя тук? Брат. Цъкам това може да... Да. Вика ми се скром, а не искам да го свалям на по-малко купи. Така си ми аресва. А там още колко, една-две игри имаме, там докато свърши. Мога да и го взема, сега не знам. Въобще, Моля те, не. Добре. Ама те си има дълга край, че може да си го управляваш, брат, мога да става. Така. Брат, това е помня. Шматка. От помних мисии. Мисля да. О, дигнахме на 250. Така, брат, си играеш с приятели винаги. Не забелязваш колко така бързо. 2 минути става. Не, последна игра, ще изиграем. Чакай, да. Че има 2 минутки. Ако играта е малко по-бавна, може те 2 минутки да изчезнат и въобще да не вземем самия дроп. Не, бе. Не, бе. Мале оцелях. Убий го, ма! Майко, то нашия е трагичен. Не е трагичен, защото се справя много по-добре, защото не умира толкова често като мене. Но може да го убие. Виж, това да го спечеля, не знам такова кутийка просто. Това не е целта днес. Това ще умира обаче. Аз съм прото в квартала. Чакай малко да не спалим това животно. Кое е това животно? Чиченеца! Виж, че не мога да стрелям, ли? Брат, има живи и здрави. Айде. Това е дропче. Това е дропче. О, супер. Еми хора, това беше днес.
от клипчето. Надявам се да ви е харесало. Също не забравяйте да се абонирате за канала ми. И до скоро. Чао!